Уважаеми клиенти, здравейте! Ние сме зоомагазин Моя зона и днес ще ви представим един интересен продукт за котки. Трипластова котешка тоалетна, произведена в Италия. Надяваме се да ви допадне този продукт. В общи линии продуктът изглежда така, когато е сглобен. Може да се запознаем с опътването. Идеята на този продукт е да използвате многократно котешката постелка, като изхвърляте само котешкото ако. Ние сме го сглобили. Сега ще го разглобиме. Ето така. Се освобождава едната част, после другата част. Тук слагате котешката постелка и с едно дигане и изтръскване пясъка изпада, а тук остават котешкото ако. Пясъка изпада тук. Има още един пласт, който може да използвате и много бързо и лесно да почистите котешката тоалетна. Ето така. Отдолу трябва да припъхнете. Штрак, штрак. Това е зоомагазин Моя зона. Надяваме се този видеоурок да ви е бил полезен. До нови срещи!